Добре дошли в Google AdWords. С Google AdWords можете да анализирате и откривате нови възможности за разрастване на бизнеса си. Срещнете се с AdWords екипа. Ние сме тук да ви помогнем да извлечете максимума от своя профил в AdWords. Можете да се свържете с нас по няколко начина. Телефон – най-подходящ за бързо решение на проблема и оптимизация на профила. Поддържат се български и английски език. Имейл – гарантиран отговор в рамките на един работен ден. Най-подходящ за проблеми, които не са спешни. Поддържат се български и английски език. Чатът е удобен за бързи и кратки въпроси и се предлага на английски език 24 часа в денонощието през работната седмица. Всеки случай е различен и ще бъде решен от някой от нашите специалисти. Не се тревожете, ако нямаме мигновено решение на проблема ви. Ние ще се постараем да се свържем с експертите ни и да ви предадем най-подходящия отговор. Очакваме ви! До скоро! Вие сте ни приоритет. Не се колебайте да се свържете с нас. До скоро виждане в екипа на Google AdWords.